милиона 622 хиляди 731. 501 милиона 622 хиляди 731. И какво прави с тия звезди? Притежавам ги. Притежава звездите ли? Да. Аз вече видях един цар, който... Царете не притежават. Те само се разпореждат, а това е съвсем различно. Какво ги е да притежава звездите? Когато някой друг намери звезда, да я купувам. Как притежава звездите? Ти са те. Зная лични. Значи са мои, защото аз пръв съм се сетил. Когато ти хрумне идея, която не е хрумвала на никой, я взимаш платен и тя е твоя. Когато откриеш диамант, който не е на никого, взимаш го и той е твой. Когато намериш остров, който не е на никого, той е твой. Звездите са мои, защото аз пръв съм се сетил. Вярно е, ти какво ги правиш? Разпореждам се с тях, броя ги, после пак ги броя. Трудно е, но аз съм сериозен човек. Притежавам някой шалче, мога да го сложа на шията си и да си го нося. Ако притежавам някое цвете, мога да откъсна своето цвете и да си го отнеса. Но ти не можеш да опереш звездите. Не, но мога да ги сложа в банка. Това значи, че написвам броя на моите звезди на едно лище, вземам го и го пътам в банка. Това е достатъчно. Това е интересно. То е доста поетично, но не е много сериозно. Аз